Пловдив, Kaufland, Цариградско шосе, 18 април 2026. Тук започна нашето приключение, за което предприех голям риск и тръгнах напълно сам. Не знаех какво им предстои, знаех само, че ще е голямо. За мой голям късмет попаднах на едни много познати лица. Сме на екскурзията, намерих си приятели. Има и още, обаче в момента ги няма. Да, ние се връщаме от вилата. Да. Ето тук намерих Яна. И аз. Илита. Или както обича да я викат. Яна. Ако си мислите, че съм изкарал късмет с това, че намерих познати, то тогава искам да ви кажа, че истинският ми късмет е бат Ангел, с когото запознах в автобуса и седяхме заедно през цялото пътуване. Напуснахме българската граница и влязохме в Сърбия, където се запознахме с Нати, Дени и Яница. После заедно чакахме към 4 часа на хърватската граница. Пред нас има цели 30 автобуса. Поне имах време да си поразуча камера. Това всичкото чака да мине границата. Има още много натам, които не се виждат и ще има бая да си почакаме. Нашия автобус е чака и там. Даже не съм сигурен дали се вижда на тази камерка. Но всичко е точно. На другата сутрин се събудихме в Италия. Преброихме оцелелите в автобуса сред нощния преход и посетихме Венеция. Това е един изключително красив град. Ако някой е гледал One Piece, дава ми абсолютно същия вайб като Water 7. Естествено, трябваше да се качим на гондолите, но проблемът е, че бяхме твърде много хора за една гондола и твърде малко, за да вземем две на добра цена. Затова с бат Ангел заговорихме две момичета и ги качихме в нашата гондола. Мърката. Нали? Тук сме с момичетата. На лодката. Айде! Славите трябва да отеш камерата да прави. Ето тук се включваме на живо от магазина за сувенири. Взех си капитанска шапка. Ето тук момичета и Ангел избират сувенири. Нати, кажи здрасти! Ето тук съм с моя верен екипаж. Кажи себе си. Ето го капитана. И картата. И ги доведох с това лошо момче, което няма да разпълна сега. Вижте сега кой е лейтенанта. Тази църква. Църквата Свети Роко. Бях си купил една туристическа карта от един сувенирен магазин и я използвах, за да навигирам екипажа из Венеция. Минахме една наистина голяма част от града и видяхме много красиви неща. Поздравление за Яница, която имаше два огромни мазола от ходене и въпреки това не се оплака нито веднъж от цялото пътешествие. И отново, много красив град, хора, препоръчвам на всеки да го види поне веднъж. А като за финал, в една от туалетите на Венеция открихме стикер ЦСК. Мега рандом. На другия ден имахме свободно време и както виждате от снимките, аз се възползвах от това време, като спах. В кафенета, в автобуса, навсякъде където мога. А в автобуса ми беше много скучно и направих най-доброто нещо, което можеш да направя на тази екскурзия. Да се запозная с момичетата пред нас. Предложих им да играем Back Stories и така добавихме към екипажа Цвети, Мари, Стефи, Дари, с които купонясахме на макс следващите няколко дена. Воу! Аз съм Слави от бъдещето, в момента обработвам това видео. Искам да ви кажа, че знам, че всички очаквате да видите монтаж тип Disney сериал, където да се забавляваме и да го понясваме. Обаче реших това да го оставя за накрая, тъй като това е твърде добро и искам да бъде кулминацията на видеото. Така че продължаваме с Порт Авентура. Тук сме в Порт Авентура. Ето Най-после! Бат Ангел. Сега влизаме. Ще се пръсна. Тук чакаме вече половин час сигурно чакаме, ще си чакаме още. Ужас. Тейт, изчакахме си чакането. Накрая ни писна, защото имаше сигурно още един час да чакаме.
Сега се разкараме един друга Muchísimas gracias a todos por acompañarnos en esta aventura. и търсим къде да се пуснем. Hoy ha sido un día Да, не търсихме дълго. Ще се качваме. Айде! Юрат. Познайте кой не чака 2 часа на опашка и се приреди. Точно така. Ние. Това ще е бак якото. Сега знаеш как? Какво? Да, снимам, да. Яра, сега знаеш как всички ти шуршигате по тях, като се направим. Ето те, ето те! Айде, качваме се! Тръгваме! Мане хора! С Богом свят! Няма какво да стане. Всички сме хванати по един и същ начин. Ау! Джапангите ще летят! Мамо! Айде, пушат! И така какво става? Това трябва да стигам ръцете! Пак якото! О, не! О, това нещо толкова яко! Много страхно първо да изкачваме. Нали? Да. Нали? Аз направо се знае така. И това тази страх дали ще държи дали. Да, не мога да оздобря! А гледай се джапанг. Я че гледай, я снимай джапанг. Я си покажи косата! Косата ми се развали. Айде! Оттам. Значи хора, пуснахме се от вакчето, ето там. Беше епично. Сега в момента си имаме превод билети, защото с тия пачки си е бал майката. Не ни се чака, ще се пусне на всичко. Защо не ми дава? И така, с Нати и Яна си купихме премиум карти, с които не чакахме повече на нито една опашка. Мами! Хора, бърз апдейт. Влога явно се е прекъснал. Сега ще скачваме тука. Много е лудо. Айде! Айде! Йоу!
Trzeba napsuwamy! Детската баня! Всичко е мокро! Хора, така че ходим, разбирате ли? Да. Знаете ли, че така... Поизмокрихме се. Ето едното. Сега май ще ходим на това нещо. Ето какво става. Бах ти якото. Какво става? Всичките тези балъци в момента чакат на опашка, за да се пуснат на това нещо. Обаче ние имаме експресен билет. Айде! Гледайте ми как чакат. О, не! Краката, дигай се нагоре. Точно на... Капитане, защо ще влиза? Вау! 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 Начал се пазя! Вау! Падна ми камерата! Мозъка ми! Мозъка ми! Мозъка ми! Беше направо откачено. Мале, ще да се щупи врата! По-добре обрах и така не мога да дясна! Маля, ма то много друска това бе! Еми, че ми се щупи телефона! О, не! Какво ще решаване? Как да скипна катсина? Да скипам катсин! Това беше епично! Вау! Вау! Por aquí, salimos por aquí. Сега в момента бързаме, за да стигнем на време до автобуса. Айде! Опа! Така, това още не записва. Имаме проблем. Капчето с багажа не може да се отвори, там е всичко ценно, което имам без камерата. И трябва да разрешим този проблем. Също така закъсняваме за автобуса. Нямам думи. На камерата е паднала батерията, а това беше най-интересната част от целия влог. Нищо, карай. Тъй, хора, тук сме в Барселона и намерихме някакво място, където се правят, където изкарват пратки, мистери боксове и можеш да си купиш на килограм. Ето там са моите хора. После ще видим какво ни се е паднало на всички. Тях откъде? Нямам ли? Завръщаме с
Мистери бокса. Сега ще го отворим после. Тя ще отвори нейния и после Янчето ще отвори нейния, когато дойде. Така. Между другото, хора, дал съм 15 еврака за това. Вълнение. Не справя се вълнение. Да. Снимай сега как прави вълнение. Ще има Не. Слави, какво е това, бе? Чакайте малко. Има нещо вътре. Като за 15 евро не вярвам да се струва това нещо вътре. 15 евро. Това е като казанче да Да. Хора, аз ви казвам, дори вътре да няма нищо интересно, този спешъл айтъм ще ни трябва някъде напред в квеста. Това е туба! Аз имам година Болчета. Болчета. Да. Слави, изгасна ти камерата, окей, снимай. Няма проблем, нека изгаснем. Сега искам ревю на всяко едно. Добре, ще направим SMR. Разочарован ли си? Дали съм разочарован? Истината е, че не. Въпреки че това изглежда като много тъпа пратка. Ще гледам Истината е, камерата, че- а не мене. Истината е... Ами да. Към публиката. Ами да, и аз вчера бях трипот. Обърни към нея, за да може публиката да това е референс. Така си. Те. Не съм разочарован, защото съм сигурен, че това ще ни трябва някъде напред в нашето приключение. И сега просто се вълнувам да видя къде. Значи, твой ред е. Нека видим какво се случва там. Слави, твой ъгъл е по-добър. What? Жилетка, кой трябва да гласина между Това другото? е 2 XL. Аз просто искам да го видя отблизо. Нищо да е. Пробвай го! Не знаеш, че със сигурност ще ти стане, няма да е малко. Това ще ми е голямо и просто не харесвам розово. Имаш ли приятелка, която харесва розово? Имам. А, На това, но за размера, знаеш си или поне шин или Влад. Не, ще. Какво е? Аз го чето. Тему или шин. Аз това жилетка с капчулка. Бе. С къс ръкав е това? Какво е? Бай, не е с къс ръкав. Отзад има нещо. Не, няма нищо. Значи колко тази за това ли е? 13. Колко ти струва аутфита? Виж, ако на По-малко от 13 евро, които даде. Реално. Очите ти изпъкват много просто. Много голям контраст, ама не. Много е добро. Колко ти лети отиват от цвета? Аз говоря за цвета. Не, че жилетката е Те сте го хубава. загаврите. Ако ти стане студен на кораб, поне ще има с какво се намери. Не, това ще е скандално. Много ползваш за отдяло. Да, между другото. Много ползваш за кабина на кораб, че били много гъски. Даже го пробвам, искаме колко грозно стои. Ама нима се види да го пробвам. Рекламна пауза. Ма какво е това реално? Не мога да разбера. Аз седа, какво е това? Какво е това всъщност? Някой няма ли нещо там search by image да го видим Това какво не е? е ли са нивото на водата вътре да се отмерва? Не знам. Я. Ще ти подам книги. Нашата малка библиотекарка, виж коя е сладичка. Той има и качулка. Не е чак толкова. Жълто не значи ходи това цвета. Чаках. Добре. Айде, Яни, Така, това е втори дубъл. Ето тук сме сянчето и на нея е рожден ден сега. Не е ред да се отвори. Ама искам да го Да, платите така. като е моят рожден ден. Вадете по две. Това трябва да е подарък. Винаги черпи рожденика. Ама няма черпа, бе, какво? Аз нямам рожден ден. Еми, значи никой не ще купува. Чакай, трябва да ми дукаш по цветите преди. Какво трябва? Е, къде са? Искаш ли торта има сладолет? Айде, стига, оставете да отворя. Ай, готово. Мога да запаля. Значи, това направо на 10 часа го отваряме. Оле, майко! Това е чин. Какво е това, бе? Откъде е, бе? Да, 100%. Оле, не! Какъв размер е по нея? Стига, бе! Я виж какъв Сериозно ли? Представяш ли да беше... От те мое! На слабе, това да беше паднал. Е, Ще да го не! нося, какво? Как така, откъде? Ми пише на това. От те мое! Thank you. Не бе, оттам праме.
Ама фара. Тебе човек от Тему е пише така, Тему и Измислена марка. Не, стига бе, това е толкова фалшиво. Няма свят това. Стига го пипа. Гледай как го стисна. Чакай, това им било какво си си го. Откупуваш да колко даш. Моля го прома. Надрека. Моля те, дай му го да го пробва, моля ти, дай му го. Моля ти, дай му. Знаеш ли как се слага? Сега за ето иде така направо. Не. Само как се Трябваше да кажеш, че знаеш как се сваля. Знаме как се слага, бе. От обща култура. Ето де! Ама да не го откъсаш! Моля те! Дала съм пари за... Той е по неговата чашка, той че не разлеха. Не мога да закъпчая. Значи не е по моята. Не ми отива на гръбчето. Не на масата. Нямаше на масата. Заповядай. Да си Благодаря. го ползва с щастие и Да. не знам нещо. Да, Доволна ли си? не. Дала 10 евро за това. Сега. Не бе, това не съм дала 10 за, това е повече. А за това А колко ти даде? имаш две? Хора, тя има две. Това е. Капачка за шелетва. Ако пътълника за гървара на Слави. О, О, дай ми го. Какво е това, бе? Какво е това? Не са Ти не е ли градинска за- лампа. Бе, май да. Цялото не. Май, да. За градинска Той има и още май. И сега градинска крушика. Може би ако отвориш всичко ще стане един голям после да Чакай, сега ще... Чакай малко сега. Това е нещо се залепя. Сега гледаш вътре има камера. Работещо. Стига ме стига толкова близо, ти представяш си какво ще излезе после. Ами да, аз виждам кой излиза. И е смешно. Уф, какво е това, бе? Да, реално май О, наистина е. мокро ли е? Оле, това ще е лампа наистина. Да, бой. Потърсих пръчка, за да ги събирам. Пак ти смешката. Какво е това, бе? Това е за чистен ли е това? Чистиш това. Не, Как бе? това е някакъв лост. Press the bottom plate to make the wall. Това не е ли лоста набиране, дет се слага? Не. Ти нещо не може да те издържи. Какво? Това ще го сложа вкъщи за украшение. В тоалетната. Е, такова малко, Това май че не баш може с да издържи туалетната никой от обаче. нас. Да, де. Реално е готино. Ще кажа, мамо, взех ти от Барселона. Достатъчно високо ли е? Ако сложим сутиена, ще ме намерите ли фрим? Закачваме се. Не, Има закачалка за новия. не давам. Мале, това къде ще го слагам, не знам. Ето, донесох подарък на мама. Ти родите. Има и още. Има и още едно. Вероятно ти вече трябва да е. Тук има микрофон. В смисъл, пишеш, я виж. А това е хубаво. Те просто две неща в една. Оле, сега това ако са слушалки. Това е чисто два раза. Смарт видео. Епик пул! Епик пул! Да, бе! Рингбел. Не. Epic Legendary Item Found! Не. Какво? Това е звънец. Той е звънец с камера. Мале, мислих, че някакво е такова. Кой се баваше, че има камера? Ние се бавим, че има камера. Да, ти казвам. Стига не мислих, че е като на Слави. Той е Нищо. много О, яко не. е. Той е звънец. Може да Таман. гледаш. Като моето За това няма. вкъщи. Его на майка ми колко неща излезе. Мале, гледаш баща ми още ще е скоро. горд от мен. Баща ми ще е много гледаш ще. още За скоро на 20 вратата. евро. Ще гледаш още скоро. 20 евро ли даде, бе? Всичкото да. Сега да ли си и в Тему всичко е 5 евро. Аз съм доволна. Ама това какво е? Вчера най-вече е доволна, виждам го в очите. Така, Слави е най-предварително всички. А? Има още едно нещо. Аре, бе. Да. Какво? Тя не се спря, бе, хора. Има. Много време има. А първото какво беше, не разбрах. Сутиен е това, не знам. Ами, разучи го. Не, това знаете ли кой е, бе? Пълнеш.
Това мисля, че е част от закачалката, мисля, че Може би и друга закачалка това. Още една закачалка. Някой е сменял Това? колективите. ето е лепващата част. Да. Закачалка. Даже са няколко. Мън за квартирата ми трябваха в Пловдив. Нещо е такова, цък и цъкаш лоч. Доволна съм. Да. Доволна съм. Вижте какви са яки обаче. Това поставка за чаша или пак Идеално за колата ми. Аз нямам. за бутилка вино по-скоро. Благодаря. Значи, ми се струва. това е идеално. Значи, моите колежки постоянно се оплакват, че няма къде да слагат нещата в колата ми. Вас и Ели, това е за вас. Айче. Доволни ли сте? Да. Доволни сте. Ти доволна ли си? Аз съм доволна много. Айде, пляскайте. Айде. Няма ръце. Закачалки. Отрязаха ги. Закачалки, виж какви са готини, виж какви са яки. Ама мен ми трябваха за квартирата. Купувах си се някакви китайски деца залепят и те падаха постоянно. Идеално, аз се радвам, даже това на мама, Твоето е най-хубаво. това на тати. Моето... Няма да коментирам, това ще го дам. Някой иска ли го? Не, ще го взема бе. Ще го взема, мога го... Няма да го използвам. Това ви стига снима. Ага да им не. Кой искаш още да снимаш? И така, отворихме си мистериозните пратки. Някои бяха доволни, други не особено. Но както можете да чуете по музичката, която пуснах току-що, време е за монтажа, който ви го обещах в началото и го преместих за кулминацията на видеото. Young Money, Nicki Minaj, Justin. Show you off. Tonight I wanna show you off. What you got? A billion could've never bought. We gonna party like it's 30 and 12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world we got tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya. 'Cause all I need is a beauty and a beat who can make my life complete. It's all about you. When the music makes you move, baby, do it like you do. 'Cause body rock, girl, I can feel your body rock. Take a bow, you're on the hottest ticket now. We gonna party like it's 30 and 12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world we got tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya. 'Cause all I need is a beauty and a beat who can make my life complete. It's all about you. When the music makes you move, baby, do it like you do. In time, ink line, bitches can't get on my incline. World tours, it's mine. 10 little letters and a big sign. Justin Bieber. Грама и with Easer. Гудам тук. Аз съм Бъргеба Китайс Cleaner. Beauty in the beast, beauty from the east, beautiful confessions to the priest. Beauty from the streets, you don't get to see. Ай сега прави. You on the beat. Body rock. Oh, I wanna be feel body rock. Oh, it's I need is a beauty and the beat who can make my life complete. Както нямам глас, само карам да пея. Аз да карам.
Ти просто вече. Какво? Казвайте, господин капитан. А не това? Или какво? 6-7. Now this is not the time or the place for broken-hearted, 'cause this is the end of the rainbow, where no one can be too sad. No, I don't wanna leave, but I must keep moving ahead, 'cause my life belongs to the other side, behind the great ocean's waves. Bye-bye, Hollywood Hills, I'm gonna miss you. Wherever I go, I'm gonna come back to walk these streets again. Bye-bye, Hollywood Hills forever. Thank you for the morning walks on the sweet sunset, and for the hot night moments, for the fantasy in my bed. I take a part of you with me now, and you won't get it back. And a part of me will stay here. You can keep it forever, dear. Bye-bye, Hollywood Hills, I'm gonna miss you. Wherever I go, I'm gonna come back to walk these streets again. Remember that we had fun together. Bye-bye, rodeo girls, I'm gonna love you. Wherever I go, I'm gonna come back so we can play together. Bye-bye, Hollywood Hills forever. Long distance love, does it work? All the miles in between getting your head. No, I don't wanna go, I don't wanna go. Bye-bye, Hollywood Hills, I'm gonna miss you. Wherever I go, I'm gonna come back to walk these streets again. Bye-bye. Bye-bye.